Древните траки не спират да ме изумяват, откакто се забърках с тяхното наследство. Постоянно ме изненадват с нещо ново. Бях до тази могила не отдавна, но така и не успях да вляза, а много искам да разкажа нейната история. Затова днес отново съм тук и предвидливо съм ангажирал хора да я отворят специално за нас и за това видео. Аз съм Пламен, а това е каналът ми Пламен ТV. Тук е мястото, където заедно опознаваме България. Района на град Стрелча е известен още от миналото с наличието на голям брой тракийски могилни гробници. Една от най-големите е Жаба могила. Разбира се, по нея е работил известният професор Китов. Тук около могилата проучванията са показали и доказали за пореден път високите архитектурни познания на траките, където е открито и наличието на берма, широчината на който е бил около 3 метра. Засипан с дребен каменен пласт от около метър и половина, бермът е служил за дренаж на района около могилата. Също е предпазвал насипа от свличане. А отвън е изкопан ров с широчина около 15 метра, като през по-голяма част от годината е бил пълен с вода. Първата камера на гробницата е изградена от рядко срещан тип на градеж в Тракия, правоъгълна с стъпаловидно покритие. Този начин на покритие се нарича фалшив купол. При втората камера закуполяването е характерно за траките. Започва от втория ред след основата. Диаметър на куполната камера е 4,6 метра. По намерените останки и това, че гробницата е ограбвана, се съди, че погребаният в нея е бил цар, управлявал местното тракийско племе Беси. След вандалските прояви обаче са останали някои неща, като позлатена главичка на лъв, животински и човешки фигурки, амулети, 9 големи съда, предмети от алабастър и стъкло и старогръцки и местни съдове. За няколкото века, в които са господствали на земите край Стрелча, бесите оставили след себе си над 300 могили, в чест на знатните си мъртъвци. От тази епоха датира една от най-големите и внушителни исторически паметници на територията на Стрелча – уникалният тракийски култов комплекс Жаба могила. В него има гробница мавзолей и светилище храм. А е наречен така, защото до могилата има гьол, в който постоянно крякат жаби. Възвишението е било обект на изследване още в антични времена, когато с това се занимавали основно крадци и мародери. Те са задигали от могилата всичко, до което са успели да се докопат. И следите от труда им личат и до днес. Огромни дупки, които я правят да изглежда почти като холандско сирене. В крайна сметка могилата е отворена официално през 76 и 77 година. А там, където е бил положен мъртвият, не е открито нищо освен костите му. Всичко вече е било ограбено. Това, което древните крадци и техните последователи от по-нови времена не са знаели обаче, е, че бесите са изграждали и специални избени помещения под самата гробница. Там те са полагали скъпите за мъртвеца неща. А най-интересните находки не са намерени в гробницата, а пред входа й. Колесница четириколка в пряг от 2 коня, амуницията на които е била украсена с над 50 сребърни апликации. Край тях са били разположени и 9 обърнати големи глинени съда и голямо количество обработени каменни блокове, вероятно предназначени за строителството на друг обект. Между тези камъни са открити и 2 акротерия, като единият е с растителни елементи, завършващи с главата на горгона Медуза. Него можем да видим в музея в Стрелча. Другият също е украсен с растителни елементи, обранчващи лицето на жена, вероятно богинята майка, и се намира в Националния исторически музей. Любопитно е, че могилата е изградена не самоцелно, а върху предишно светилище. Свидетелство колко високо поставен е бил мъртвецът, положен в нея. През 1977 година в северозападната част на могилата е открито още едно помещение, което се счита, че е светилище храм. Площта му е около 25 квадратни метра, а от двете страни на лицето симетрично са били разположени релефите на 2 лъва. Някои учени обаче твърдят, че това са пантери, а не лъвове.
Като единият отново е виден в музея в Стрелча, а другия е в София в музея. Светилището е почти нацяло разрушено и в него намират само няколко цветни фрески, които също са разположени в музея в Стрелча. А тунела, който виждаме тук, пресича цялата могила. Археолозите са искали да разберат дали реално има връзка между двете съоръжения. Казало се обаче, че връзка няма и двете камери са направени и използвани в различно време. Тунелът не е укрепен и е засипан по средата, затова няма смисъл да го търсите и да влизате вътре. Имах привилегията много голяма част от нещата да науча от служителя на музея в град Стрелча, която беше доста любезна и надълго и на широко ми разказа историята около могилата. Входа за музея е 3 лева, също 3 лева е и таксата за посещение на могилата. Препоръчвам да посетите музея, за да видите находките намерени в могилата и да чуете историята. И сега идва една много интересна част. Ако се чудите каква е връзката между обекта, който видяхте в началото на видеото, ще ви разкажа сега. Малко над Стрелча се намира място, наречено Смиловене. Локализиране на един хълм с гледка към града и за съжаление малко след като мястото е проучено, то спира да представлява интерес за учените и е оставено на произвола на природата. До него може да достигнете с джип или пеша, като използвате Google карти, за да ви насочват, защото табели липсват. Обектът е най-масивната тракийска укрепена резиденция, откривана на територията на България, като на места укрепителната стена е запазена до 6 метра височина. Според хипотеза на археолози, в тази резиденция е живял тракийски династ. Управлявал областта и най-вероятно погребан след смъртта си в Жаба могила. Оттам идва и връзката между двата обекта. Резиденцията е направена толкова масивна и здрава, че е използвана от 4 век преди Христа до 2-3 век от новата ера. Ако днешният епизод на Опознай България ви е харесал, ударете му един палец нагоре, абонирайте се за канала и активирайте камбанката, за да ви известява, когато качим ново видео. А докато чакате това да се случи, разгледайте и другите ни предложения, които имаме тук. С вас ще се видим отново в следващото ни приключение.